Значи жената сега ще ви покаже как с този примитивен режещ инструмент първо ще обели кората на кокосовия орех. Много е сръчна. На кокосовия орех му казват дървото на живота, защото всяка част от него се използва. Тя ще ви покаже как от ядката се прави кокосов самбър с търготини, с чили, с домат. Лъжичките им са също от кората на кокосов орех. Покрива на тази къща е направен от клоните на кокосова палма. Това презрял ореха? Да. Това е в крайния етап. И всъщност орехчето е съвсем малко. Да. Те нямаха ли различни сортове, различни големина? Не, имат различни фази. Различни фази, да. С това мъчете, оп, го разрязва. Thank you. Да, това и се еде и се пие. Да, тя ще използва за готвене, да. Millet roti, coconut. Сега ще ви направи печено с кокосов орех и с брашно от жито. Salt. Това е сол. Millet powder. Брашно от жито. Милет е просо, но това не е просо, това е жито. Вода. И мес. Да, и започва да го меси, за да направи такава консистенция, като тесто. Banana leaf. Това е лист от бананово дърво, бананова палма. Това няма. Ще ползваме такъв свекло, нещо. Аз съм любичар. И сега го слага на огъня. И го закръпва с още едно бананово листо. Така ли? Даже две. А кога ще е готово? След малко. Това е една друга купа с кокосови стърготини. И ето какво има. Има малко чесън, лук, и сушени чушки и едно малко. Режи го на ножа. Аз кога? Тя държи ножа. Стига. Да, техника ще е Само така ще работите, нали? Да, и за да се добие този леко киселичък вкус на кокосовия самбър, накрая се изтискват соковете на 2-3 малки лайма. Раздуха огъня в жената. Как срещу ножа? Няма ли да е по-лесно да кажем, че горе се реже? Една дъска. Няма кухнята ми тесна, там ми тесна. Да, ето ние си почва да ги плете, след това взима втори клон и ги наслагва едни върху други, така е направен целият покрив с тези плетки.
през едно, и тя връща другите две. Да. Да. Чакай да кажа да съм. Ръзово брашно. Да, ръзово брашно. Да.